Здравейте, шикми гледате, аз съм PanicGameVirus и днес с Hyder Gaming ще играем на Ace of Spades. И така, мапите... Кой мапа? Охо! Трите кой мапа е, мъче? Здраве... Майле, заби ми като тръгна. А, добре. Здравейте, шикми гледате, аз съм Hyder и това е следващия епизод на Minecraft Ace of Spades. Ти си набори звука, за да се чуваш. С PanicGameVirus, как да се намаля. Някакъв тук беше сложил мен. Settings, Master Vault. Те са ми намалени. Добре, бе, моето момче. Значи мапа е Spooky Mansion. Да, Spooky Mansion. Играем Deathmatch, защото Hyder го беше бъз да играе зомби. Ще ли са на ПК сигурно. И да. Защо как мене оцелиха е? Бъй, то двойно. Прави дабл кил, брат. Пък аз им, правя снайп с помпата. Не, не го правя. Защото се прикривам дали ще трябва ми снайпер. Аз съм в кулата, тук ще... Малко ще поздравя стълбите. А, не, ще поздравя полея. Знаеш какъв хедшот направи, брат? Не, не, не знам, брат. Още един! Не взе не с стил! А, той няма никой. Ма поне влязах стилно. О, има бе. Поне влязах стилно от тавана. Стенци, някакво... Зарявам тавана, стенци, някакво... Влизам с стил. Сгръм и тях. Влизане с стил. Ето тук причакам. А то са от нашата. Щах да го гръмна. Кой ще ми направиш? Още един, два. Чирни е рицар. Възраждане. О, аз съм на второ място. Тук сме стреля, че и кто са стресна, че. Пък аз няма кой да убия, тъй, че. Разбираш. Да, да, да. Топ. О, ето, вече има. А, фак, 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 фак. Аз мога във видео, едва виждам, срещам човек на 10 минути. Срещам един човек на 10 минути. О, ето вече срещам. Това съм аз! Не, познай. Как му оцели точно в хета е? Хак е. Аре, влътна до тебе. Хака, аз съм хака. Хака, хака. Хака, хака. Просто съм прове. Как бе? Е, бе, така са снайпер. Аз човек, в принцип, за втори път играе град. Ми кой е? Бати. Аз не мога намеря някой тук. О, здрасти. Друга! Аре, бе, никакъв шанс. А да, всички сте снайперисти, че кой чака же? О, да стана ли ясно снайперисти? Не. Снайпер, че... Да, възкъсвам. Не мога пия. Фънито не може да пие. Цико, стига, бе. Ти е класик. Аз казвам на Цико да спре с Оригва, ама... Той ще те пиче, спира. Ехе! Хил на го! Хил на го! О, съборих Mansion Tower-а сам. С чиста помпа. О май гад, е така съм. Аре бе. Еее, ся! Смасло. Някъв съм и вас те бъра, за да ми а от... Ти ма минаваш си или 50 точки? Трябва да идвам по-често в баечката, навещавам, защото всички си стоите в вас, да аз някой да убивам мене за те. Някаква гръмна схит. С хатшот. С какво мога гръмна? С хатшот. Направи ти хатшот. Той ти направи хатшот. И аз направих един кил. Бъй, това съм аз! Да, това си ти! А това съм аз! А кой си ти? Опа! Рейч, монстър. Монстър мега мултикил. Еее, прекалено много бяхте. Вей, фък ю. Заради команда са само. Само команда съм пречи да... Да, ние сме 5 човека, вие сте 10. Кого очакваш? Искаш да дойда от твоя? И та водим! И та има водим! Аз кога говоря, и та водим. Тебе, и водим цели отбор, бе. Тук сме отбора на протата. Сега ме тапно убия някой трябва. О! Бум! Мадафака! Surprise, мадафака! Surprise!
nasu. Ja, asta stai sa-i prezi de prom. Si prom ca smeti sniper. Mo si ja stai si da moga sa sniper. Ok, let's take him down. А всяко се сбавам на дървото, чек. Всички ми влязах ти и аз. О, Rogue Game Virus, join ба. Той как се пиш? Rogue Game Virus. Той ще влезе от твоите. Дай да го купим, да го кикнем. Ай. Ай, майка ти, я исках да го заколя с кирка. Аз не виждам такъв Rogue Game Virus. Не, той след малко ще влезе. Ай, само го измайтапим просто така. Искаш? Не, защото аз съм пич. У, хедшот, някакъв скачам с пищака, не съм се прицелил, хедшот. Хедшот, пищака. Хедшот, пищак. Ай, стига е, фани! Ти доминейтваш тук е! Само тебе доминейтвам. Не, не само тебе. Май още един. Че, доминейтвам един от нашата. Представи си. Той се е сменил по-друга. Защото много съм го доминейтвал е рейджинал. Чай се взема живота, съм 39. Не, тост фък. Поне му взех живота, няма как сега цепнам го с снайпера. Чай се ще видим. Гоп геймфилът. Уу! Гоп виж това снайпера, ба! Апче, видях един снайпер и тук в храстите. Фани! Знай кой беше. Фани! Не, беше ми. Митко 28-11. Найди живота! Пуда умреждано! Пак са. Защото гледам, защото виждам, че нямам живот някакво. Я там. Ставам помпаджия. Ставам помпаджия. И ще та убия. Разсейване. Това върши за разсейване. Как ме убис един куршум, бе? Така, имам помпа. Така си един куршум на бомбата и умираш. И умираш. Глоба. Някой като ти метна... Някой от... Фани! Това ти ли беше? А, Митко, Митко. Кога? Пиша ти. Гей сега, я го сега да ги. Как? Волеца го сега. Вот и кик, кой беше? А той виж за мене, бе. Вот, кик. Почете. Да го съм ли? Аз реже. Го ставим тук си цъка просто, чека. Искам патрони! Гръдам патрони. Аз съм първи, гей. Аз съм първи от всички. Аз съм първи. What the heck? Не може да го убил от първи. Не, честно е, наистина бях, можеш и на един живот да съм. Видяхаш, втория на какво. Това ще има какво за абюз. Защото... Оооо! Отново. Отново се случва. Всички ме мразят, защото ги убивам. Прекалено много ги убивам и те ме мразят. Ало. Да. Я, излез сервера да джойнем някой друг. Снима ли пак? Чикаго аз. Не, аз ще го кача. Я ще го кача, бе. Гледай, аз продължавам да снимам, бе. Чай, тук влизам някой друг да джойне. Не, не в този. Някой с 24 човека искам да получа.
пак да ги скъсвам. Чай ще знае, тук доминиетвам, брат. Той аз доминиетвам, а ти понеже много се рейджваш, аз само ги обвам. Мале човек. И да, хора, това беше този епизод. Надявам се ви харесал. Ай, чао. Това е същия сервер, дей. Вре, само да влязва тук някакъв сервер друг. Да уча. А не, аз тук ще избирам. Ай, я беге. Че. Влез от Friends, нали, както ти казах. А, не ми се играе повече. Добре, аз ще цъкам само така. Защото аз трябва да слизам долу. Добре, друг Spook Emation намерих. А, ще оставам се довършиш хубаво клипа. Окей. Ай, чао. Чао ви, хора. Но са рейджва, тези тук ще ги отбвам. А, жалко. Добре, хапай се ще. Как ще стача 4 минути пак. Седна. Добавям си 2900 точки пак съм на първо място. Само да кажа. Ще сега може и пак да съм на първо. Не знам. Така си взема някакви... някакви блокчета. Чайте, че Роген вирус тук само ми спами. А пък, той също се беше, няма остай. Така че, не знам, ако ви пречи, не знам, може да ви пречи. Само да убия този пич, съм да го трона. Трокио. Дай ми тази край. Защо е към босс? Нали за всеки че? Добре, хитшот, три живота съм. На три живота съм. Първо е живота. Вези го. О, то спада. Беги! Добре, ще заложа. Ще го чакам. Няма да сумеят. И сега. Тоест излизам. И така спре. Излизам с стил. Така е, излизане с стил. Аха, лайка бос. Доминейтинг, 4 по мултикил. Те не си на хора, понякога ма кипа, защото съм много добър, нали. Някой сигурно на 5 години, кратко и. Но се лиджа, че естествено, някак. Естествено си един път, нали. Ти издит ма гласуват да ма кликнат за биос. Са някой на 5 години, сигурно си стариджа, защото не са много добри на играта и. Особено аз като съм първи от всички и постоянно като ги убивам, като ги тролвам както виждате като сега. Не просто служа TNT. Да, но what the heck, убив го. Той, въпреки че пуснах дрелка, той не избяга. Защото и той сигурно може да е такъв на 9 годинки. Да не се убеждат. И на 5 годинки може да е, кой го знае. Кой знае какви играят? Аз не знам. Само така разбивам за... искам за живот, къде беше крейта, че не го помня в Spooky Mansion. А, тук да не е твил, майко, тук е. А, той се бочета, добре. Пълно обрудане. Значи, тази помпа, дето в момента имам, тя е просто за хора, нали. В Team Deathmatch, иначе имам и другата помпа, която за зомбите, тя е по-мощна. Ооо. Е така. Само да... Ей, аз така ще правя. What the heck? Умри! О, убил го с... Ама аз не... О, давай, убил го е. Ам да, Роген вирус няма как да спре. Ама, де я знам? Сега да свършим играта все пак. Така. Маку. Да развивам. Скилове. Всяко го целя. Майко, майко, мале, мале. Мега монстър съм, бе. Рейджо е. Дори не знам коя минута е, но... минут преди края. Най-великият кил в историята. Даже те всъщност са най-великите два кила в историята. Подред някой... някой така мятам. И ги убвам, нали, с, обаче с трилката. То беше чист лък. Е, това не беше много прицелих са. Ако само... Уау, и то сгубих. Мастер. То тук нашия човек. О,
Vreme, vreme, mă duce. Are mi-s fanamtă. Ubivamtă. A, tu m-a ubit. A, nu m-a ubit, ai scripte. Ce m-a ubit. Gheie. A, за ново време се изтласках на третото място, както виждате, че почти на второ. И то само за много по-малко от половината време, което съм сървъра. Така че, така за края. И да, върш гледте, това е всичко от мен. И от Хайдер, който напусна, защото постоянно го викат, той е... Постоянно го викат, няма как. И така да, върш гледте, това е всичко от мен. И от помената Хайдер и от Rogue Game Virus, който виждате в момента в горния ляв въгъл да спаме. Както ще. Чет. Само искам да поспаме още малко така, да се поизнерви. После ще му кажа. Чай. И сега. Секунда. Сега ще трябва още да допиш. Виждате ли, виждате ли? Е така. Е така се прави. Като е пич. Много яко спаме, човека. Но да, може да гледате, това беше от мен. И от Хайдер и от Rogue Game Virus, който спаме, виждате го. Перфектно го виждате. И гледате го спаме. Като пич спаме. То и аз така спавам в ранга. И да, може да гледате. Чао.